Сега, уважаеми зрители, Георги Гьоков от БСП, очаква ни вече пред камерата. Господин Гьоков, благодаря ви за търпението, че останахте. Господа, може да излезете спокойно от студиото. Не мога да ви изпратя, но да, ще ви очаквам отново. Та, господин Гьоков, здравейте! Здравейте и привет на зрителите на Нова Нюс. Привет. Кажете ми, чухте ли по финал на нашия разговор тук с бившите министри на отбраната Велизар Шалманов и Красимир Каракачанов? Само в финала. Нямах възможност да изслушам целия разговор. Той финала беше важен за разговора ни с вас като начало, за да обвържем и вашето гостуване. Вот на недоверие внесохте факт. Разисквахме различни мотиви. Разисквахме и дебата за бойните машини, бронираните машини Страйкър от вчера. Но разговора завърши с господата с това, че мотивите са много общи, като господин Шаламанов подчерта, че са несъстоятелни. И този вот най-вероятно, не най-вероятно, те бяха и двамата категорични, че няма да успее, както не успя и предишния вот на недоверие. Вашия коментар? Вижте, някои в България съмнявали са, че нивото на националната несигурност и отбрана е добро. Аз мисля, че няма българин, който да мисли подобно нещо. Очевидно има господин Шаламанов, има друг прочит. И господин Шаламанов е известен с пристрастията си, така че няма какво да се основавате на пристрастни. Значи има мнения. И други хора, които смятат, че не е толкова зле положението. Това искам да ви кажа, че има хора. Кое му е добре на положението? Отбраната на неволия с недокомплекта на българската армия, с самолетите на чертежи, с 2 милиарда и половина похарчени за стари бойни машини, с информацията за конфликт на интереси на сегашния министър на отбраната с тези фирми, които ще се включат в поръчките там на военното министерство. Кое от всичко е наред, че да казваме, че няма проблеми в отбраната? Господин Шаламанов е ясен. Те защитават тезата на сегашното правителство и приспиват българите. И хайде сега, господин Гьоков, защото тук темата не е господин Шаламанов и неговата позиция в никакъв случай. Аз да ви помоля да бъдете честни и откровени към нашите зрители, защото част от тези проблеми, да си кажем директно, не са от днес, не са дошли от това правителство. Казвам част от тези проблеми. И когато БСП също беше заедно с Продължаваме промяната във властта, част от тези проблеми са били на лице. И тук, може би, и вие носите някакъв вид отговорност за всичко това, което споменавате. Само да направим няколко уточнения. БСП поне от 13-14 години не е в властта, не управлява държавата. Участвали сме в едно коалиционно правителство с Продължаваме промяната. Без да вземаме решения в сферата на отбраната и на националната сигурност, защото тези министерства се държаха от съвсем други партии, от Продължаваме промяната най-вече. И знаете, че когато коалиционното споразумение беше сключвано, въпреки политиките, които бяха записани в това коалиционно споразумение, имаше договорка, че отделните министерства действат както решат за добре. Значи няма намеса страна на БСП. Аз тук да ви кажа честно, като журналист го казвам, тъй като отразяваме ежедневно политиката в България и не мога да се съглася напълно и ви давам един конкретен пример, сега се сещам. БСП беше доста активен участник в правителството с Продължаваме промяната. Поредица въпроси, свързани с националната сигурност, когато бяха изгодени 70-те, ако не се лъжа, руски дипломати заради опасения и твърдения за шпионаж, БСП излезе и каза, това не може да се случва, не е допустимо, първо да се провери и тогава да се експулсират хора. Даже дадохте условия да се отдръпне Кирил Петков от премиерското място. Нали си спомняте тази сюжетна линия? Разбира се, че си спомняме, БСП направи големи усилия да спре някои неразумни действия на правителството, но нали се представяте, че с нашето скромно участие в това правителство не можеше да предотвратим всички беди, които нанесе правителството тогавашното в сферата на отбраната и националната сигурност. Сега много са сложни въпросите и няма какво да връщаме с обратни препратки назад. Дайте да се съсредоточим. Единствената цел, заради която влязохме в тази дискусия сега с вас, беше, че една част от проблемите, дали е голяма или малка, пак е въпрос на дискусия, но една част от проблемите не са от сега, те са от години. И, например, това е човешкият ресурс, който липсва
недокомплекта в сферата. Това оправдава ли сегашното правителство да ни предприема ефективни действия за вдигане на нивото на отбраната ни и на националната ни сигурност? Според мен не. Именно за това е продиктувано и нашето искане за вота на недоверие. Относно мотивите за вота на недоверие, наистина са така в мотивите, които сме описали, са по-общи, но детайлите ще влезем в тях, когато се състои дебата за вота на недоверие. Ще го проследим. Вие ще чуете железни аргументи, предполагам, не само от БСП, не само от БСП, но и от тези, които са подписали вота на недоверие, останалите опозиционни партии. Така че вота на недоверие, дали ще мине или няма да мине, това е наистина сериозен въпрос, но по-сериозният въпрос е дали управляващите ще се вземат поука от този вот на недоверие, от всичко това, което ще им каже опозицията. И пак казвам, в момента препратки с обратна дата не са уместни. Въпросът е сега какво правим, защо продължаваме с неразумните политики по отбраната и по сигурността. И с всички действия на сегашното правителство се засилва усещането у българина, че не стане наред нещата. Господин Гьоков, затваряме темата за вота на недоверие. Прогнози са, че чисто математически той няма да мине, въпреки че вчера от Възраждане чухме в ефира ни така отворена вратичка за това как, видите ли, с това клатене на сглобката от страна на ГЕРБ СДС се надявате на някаква подкрепа от там. Но това ще го наблюдаваме при гласуването и вие самия не можете да кажете. Математически не е ясно точно, защото виждате какви са напреженията в коалицията или не коалицията. Същата теза чухме вчера, Сега, както казаха и колегите от другите опозиционни партии, даваме възможност на Борисов всичко това, което го говори пред медиите, утре или в четвъртък, следващия, когато се гледа вотът на недоверие, да направи необходимото, за да се изгладят нещата или да се развали сглобката. Господин Гьоков, препратките са важни в някакви ситуации, не говоря само от страна и посока към БСП, а към всички политически формации, защото ние като граждани в крайна сметка сме избирателите, които ви избираме и не трябва да имаме къса памет, и се носи някаква отговорност в дадени моменти. Пак казвам, излизам от конкретиката на нашия разговор, но е важно да има такива препратки, за да се търсят решенията на проблемите и откъде са тръгнали те. Сега, данъчните промени, това, което предлага финансовият министър, с две изречения можете ли да ми кажете как ви звучат на вас? Няма да ги изреждам, изрежда ги и вчера и онзи ден, вече са оповестени на зрителите ни. Какво мислите вие? Звучи ми несериозно, защото отново с идеите на финансовия министър се натоварват обикновените хора, тези, които работят, за тях се увеличават тежестите, за разлика от бизнеса, където нещата не стоят така. Аз си спомням за тая директива, прословута на Европейския съюз, в която се казва, така че корпоративният данък за бизнеса трябва да се увеличи на 15%. Ние сме България с най-низките данъци за бизнеса и не може сега, аз не, с това, което казвам, не казвам, че трябва да се увеличат данъците на бизнеса, защото обещанията на всички тия, които управляват днес, са за неувеличаване на данъци, а в случая с данъчните закони, които вкарва финансовия министър, се прави точно обратно. Увеличават се данъчните тежести, но предимно за хората, а не за бизнеса. Ако има някакво увеличаване на данъците въобще и ако трябва да се налага да се направи такова, то трябва да бъде разпределено поне равномерно между тия, които формират вътрешния брутен продукт, между работещите и бизнеса. Това не го виждаме от данъчните закони. Така че данъчните закони на министъра на финансите са общо взето са такива палиативни, гледат да запушат някакви дупки без да имаме визия за цялостна данъчна политика, която да решава проблемите на бюджета. Благодаря ви. Тепърва ще видим и вашите промени, които ще искате да направите в бюджета за 2024 година между първо и второ четене. Очакваме този бюджет да влезе. Ние сме готови с тия промени. Да. Внасяме ги. Въпросът е, че не се вниква от страна на управляващи в това, което предлага опозицията. Опозицията
не понякога, а почти винаги предлага разумни неща, балансиране, защото когато не управляваш, можеш да си позволиш да гледаш реално на нещата и да предлагаш добри неща. Благодаря ви, господин Гьоков. Успешен работен ден. Ще проследим как ще минат дебатите, дискусиите по вота на недоверие и ще очакваме и бюджета за 2024 година. Реклама, уважаеми зрители, очаквам Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България да застане на място на Георги Гьоков от БСП пред камерата ни в куларите.